Посрещнете господарите на ефира! Васил Василев Зуека и Димитър Рачков! Добре! Здравейте! Приятели, благодаря ви! Няма да ни освиркваш! И започваме директно с новините. След танците. Да, след като успя да премине 4% бариера, Волен Сидоров призова социолозите да си изядат дипломите. Това се казва отговорен политик. Да. Веднага се зае с изхранването на народа. Мислят всички губи той политици, време. да, всички политици Се мислят за парламента народ. събира. Разбира се, бе. Друга новина. Служителите, които работят в чистотата, са били сред най-търсените продавачи на гласове. Да. Оказа се, че това е така, само защото много добре замитали следите след себе си. Да. Да. А сега дансинга ще победят нашите адреналинки. Вики, Ками и Пепи. I don't know just how it happened. I let down my guard. I'm addicted to you, hooked on your love, like a powerful drug. I can't get enough of. Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? I'm addicted to you. Остави момчето! Остави момчето! Вики, Ками и Пепи. Октомврийските музи на революцията. Рачков, Да. октомврийската революция Да. е на 7 ноември. Октомврийската Значи, Зойка, ти нещо не е наред. Не е нещо наред. Нещата са извън всякакъв контрол. Значи, октомврийската революция е през ноември. Да. Правителството, като гледам, скоро няма да има. Ма не се издържа вече, бе. Не се издържа, нервя се. Чакай, не се издържа. не само това, Не се издържа. ами и някои Помисли. политици нарушават. Не се издържа вече. И не издържам. Викам, не само това, ами някои политици нарушават и собствени си закони, като например забраната за агитация на чужд език. Да видим. Пуска си нерве казанджер. Ади батала. Салам Колко пъти? Хванахме ДПС в нарушение на закона след малко. А сега ще видим как нашият Цветан Василев отиде при политиците да си поиска парите. Дойдох да упражня своя глас, все пак, за да може поне нещо да се случи. Плюс това казват, че съм най-търсеният човек в държавата. Аз дойдох да ги потърся. Белкем някой ми върни заемите, които съм отпуснал. Синия мъж българин. Ами търсен съм. За какво съм търсен? Ами, Те не пари, знам. дето ги дадах на ЦСК. На ЦСКА няма нито един лев. Айде де. 3 милиарда и половина, откъде да ги взема? Но искаш да кажа? Къде? Всички пари, с които си купил БТК, петрол, хотели, имоти, малки грачета по морето, всичко това обратно продава се и парите се връщат в КТБ. И тогава може да стане. Това е единствения начин. Айде на добър час. Звъня ви, вие не ми вдигате. Защо така? Като давах парите, си говорихме всеки ден. А сега мълчим. Ние с вас даже не се познаваме. Така ли? Вече никой не ме познава, нали? Карбовски, къде ходиш, бе, мой? Виж какво, не съм мислил, че така мога да те прецакат, разбираш. Извиняй, оставих ти ни чували да ги пазиш. Не дай Кога така. ще ми ги върнеш? Става дума за друг журналист, много те молим, дай така. Искам да ви поздравя, господин Местан. Здравейте, приятно ми. Тази банкова тайна готов сте да я вдигнете, така ли? Категорично. Категорично. Аз едно предложение. Правим коалиция БСП, ГЕРБ, ДПС. Издигате ме за премиер.
Аз връщам всички пари и решаваме проблема на България. Може ли? Ако бяхте участвали в изборите, щяхте да дадете пресконференция първи тази вечер. Ама ако преди една година можехме да се отговорим на въпроса кой, нещата щяха да стоят съвсем по друг начин, нали? Това с ако има много архаизирани мъдрости, които е сътворил българския народ. Нали знаете? Да. Господин Миков, като сте учили аритметика, 3 милиарда и половина ми трябват. Ще ми станете ли гарант? Потърсете по-платежоспособни. Твоите хора 5 и 6. Значи, на тебе всеки глас ти тежи в злато. Този, който гласува, тежината на в злато. Толкова пари си дава. Значи, той наля 6 милиона за кампания, погледни го какъв смешен резултат. Не може да 6%. Това за кампанията не съм ги давал аз. Не, ти даде парите, пък той за какво ги харчи друга работа. Това така става. Сега ще го питам, откъде ще ги намери. Но той няма да дойде. Ще те пуснат ли? Той няма да дойде. Ще те пуснат ли? Да му задам въпрос. Това ще направим разсен. Хората, които са гузни, няма да застанат до тебе. Не. Ще бягат. Здравейте, господин Сидеров. Честито. Само... Защо ме бути? Защо ме бути? Аз искам да му честита. Господин Сидеров, не бягайте. И всичко е цветя и рози. Ти Марик Бареков от тебе се е учил нещо. Така добре да ги обещава. Голяма работа, голяма работа. Когато имаш вземане-даване с политиката, днес си първи в списъка на приятелите, а утре първи в списъка на Интерпол. Скъпи приятели, след малко ще видим в колко нарушения на изборния кодекс за агитация на чужд език хванахме ДПС. Да видим. O Kadir Şinas, büyük, cesur Türk milletin bunun cevabını 5 Ekim'de vermez mi? Verir değil mi? Седенка да бара Берджигар, Гънгърнунд, Бонапрезекар, Ашко съм върбан Акала! Акала! Шубас парча, джаз музик! Джаз музик, джаз музик, джаз телевизор! Кой казак? Казах! Вентилатор казах! Как политиците не зачитат собственици закони, скъпи приятели, след малко? Лошото е, че когато те дават на избирателите подобни примери, няма как да не ставаме свидетели на ето такива случки. Вижте, действието се развива преди дни на столичния булевард Геме Димитров. Очевидно недохраненото животно се е строполило на платното и явно неспособно да продължи. Според нашия очевидец, последвали ритници и побой над безпомощния кон. Няколко дни по-късно получихме сигнал, че конят е паднал в безпомощно състояние на същия Софийски булевард. Влади Василев отиде на мястото. Кончето бе събрало сили и вече се беше изправил. Здравейте, вие ли сте собственик на коня? Какво? Кажете ли? Като гледам, коня е доста гладен, да вика. Той е гладен, ви се наядо. Защо не го храните? Вие и не само, че не го храните, а го и биете. Вие знаете ли, че това е престъпление? Има ли доказателства, свидетели да са ме видяли да го бият? Как да всички тези хора са ви видели? Какво са видели? Вие по принцип знаете ли, че... По принцип, вие знаете ли, че вече ми дигате нерви? Че нямате право, по принцип по тези големи... Ти нямаш право. По тези големи булеварди с каруци да се разхождате. Това ясно ли ви? Изчезване са пари на... Не, кажете, това ясно ли ви? Коня припадна тук на улицата. Седя един час тук. След това звъняхме за всички видове институции. От никъде е помощ. Вие виждате колко рани има животното. Според вас нормално ли е? Да виждаме краката му. Няма как да се допусне това животно да се върне обратно при тези хора. Звъниме и ние, скъпи приятели, да видим дали ние от господарна ефира, като им звъннем, ще дойдат. Добър ден. Добър ден, от господарна ефира ви се обаждаме. Има един кон на Геме Димитров в много тежко състояние. Да, разбираме, ние го изпратихме сигнала, сега ще се обадим отново на колегите да вземат мерки. То преди 3 часа са ви сигнализирали. Надявам се, тук много бързо реагирате. Бързо реагирате. Че ако вие реагирате бързо, ние трябва да сме реагирали светкавично. Какво следва от тук насетне? След като този човек няма документи за собственост на коня, трябва да му бъде отнет, нали така? По принцип да. Но процедури такива в България няма. Никой не знае какво да прави. Това е един от поредните закони, който е просто на хартия. Цялата държава не може да се погрижи за един кон.
очевидно пенсионирана, държава, която очакваме да се погрижи за нас. И мисля, че това е напълно показателно за цялото на общество, защото обществото се познава по това как се грижи за своите стари хора и за животните. Скъпи приятели, след 5 часа чакане най-сетне дойде една кола, която се надяваме да отведе болния кон и да му окаже първа помощ. Какво е състоянието на коня според вас? Плачевно. Била е сериозна травма. То се вижда, че може да се учи анатомия на скелета. Колко пари събрахте тук? Всички събрали се наоколо? Около 200 и няколко, 300 може би вече. Всеки, кой с каквото може помага. Ние поемаме грижата от тук нататък за него, за неговото лечение. Вие ли ставате собствено? Да. Случай поздравления. Поздрав господаря на ефира. Благодаря ви. Че поехте грижите за един кон, изпаднал в наистина немилост. Благодаря ви много от сърце, че се отзовахте от мое име и от име на всички, които тук се събрахме за подкрепа на животното. Скъпи приятели, виждате какво се случи. Успяхме да помогнем взаимно на един кон, изпаднал в немилост. Сега той ще бъде натоварен и откаран за лечение. За радост има много добри хора и животното беше иззето от жестокия си и безотговорен стопанин. Браво! Аплодисменти! Собственика, който казва, а ти по принцип много ма нервиш. Обаче успя да избяга и полицейските белезници му се разминаха. Да, за съжаление, в България тези случаи не са инцидентни, а почти практика в по-малките населени места. Трудно е обаче, скъпи приятели, да накараме обикновените хора да спазват законите, при положение, че хората, които ги коват и гласуват, господин Василев, не го правят. Започваме хронологията на казуса агитирали ДПС на турски език с предизборен митинг на партията, проведен на 14 септември в Плевен. Няма да се уморим да работим единствено за българския национален интерес. Защото сме най-българската партия в България. 2 дни по-късно най-българската партия в България продължи предизборната си обиколка в село Върбовка, община Павликени. Canım ciğerim, kahraman kardeşlerim. Benim mutlu güçleriniz sağ olun, var olun. Рачков, това са сърдечни чувства, а не предизборна пропаганда. Да правим разбиране, моля те. Шкулсун за разбирането ти. Ама е забранено от закона, бе, Аркадаш. Чуй нататък, чуй. Hadi bakalım. Birlikte yeniden başaracağız. Bu seçimleri de kazanacağız. Hadi bakalım. Sağ olun, var olun. Да, тук вече започва да се прокрадва нещо като предизборна агитация. Hadi bakalım. Birlikte yeniden başaracağız. Bu seçimleri de kazanacağız. Hadi bakalım. Sağ olun, var olun. И ако в село Върбовка само се прокрадваше, то в турския град Чорлу на 21 септември агитацията на турски език направо нахлуса с гръм и трясък. Тогава на сцената излезе не Лютви Местан, а кандидат-депутатът от ДПС Хюсеин Хафъзов. Can, bu can size kurban. Maşallah za patusa. Aşkusu. Sizin huzurunuzda derdimi açmaya geldim. Beraber dertlenir miyiz diye. Bu dertle beraber haşır neşir olur muyuz diye. Benim derdime derman sizsiniz. Derman olmaya hazır mısınız ey ulu Türk milleti? Странно как преди изборите в България лек за мъката на български политик е великият турски народ. Абе, Рачков, в случая говорим за митинг в Турция. Едва ли е проблем, че се говори на турски? Зуек, не е проблем да се говори на турски нито в България, нито в Турция. Проблемът е, приятелю, че кандидат-депутати от българска партия говорят на чужд език по време на предизборната си кампания. А в този случай законът е категоричен. Агитация на език, различен от българския, е забранена. Но да чуем още. Bulgaristan size susamış. Bulgaristan sizleri bekliyor. Burası yeşerdiği gibi Rodop Dağları, Dobruca, Aytos Ovası, Deli Orman sizleri bekliyor.
5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Хе-хе! Ако това не е агитация, повече да не ям баклава и лукум. От мен имаше един кадеив зуек. Хайде да чуем нататък. Dediler ama işte Çorlu halkı, Bulgaristan göçmenleri, o Kadir Şinas, büyük, cesur Türk milletin bunun cevabını 5 Ekim'de vermez mi? Verir değil mi? Евала на господин Хафъзов. Ама той си показа рогата още преди време, когато се гласуваше изборния кодекс, забраняващ агитацията на чужд език. Следете всяка моя стъпка, защото съм готов да заплатя за свободата си. Аз ще бъда свободен, въпреки вашите рестриктивни действия. Аз съм за демокрация и ще продължавам да бъда за нея. Ние от господари на ефира съвсем демократично послушахме съвета на Хюсеин Хафъзов. Следете всяка моя стъпка, защото съм готов да заплатя за свободата си. И в Чорлу станахме свидетели и слушатели на неговите права и свободи. Derman olmaya hazır mısınız ey ulu Türk milleti? 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Продължаваме по реда на събитията и се връщаме на българска земя. Но, уви, не и на български език. На 23 септември Лютви Местан и свитата му са в Долни Воден. Гледаме репортаж на турската телевизия Тек Румели. Umarım sizlere sonsuz inanıyorum. 5 Ekim'de öyle bir destek vereceksiniz ki partimizin tarihinde en büyük başarıya ulaşacağız. Eminim 40 değil 45 milletvekilini aşacağız. İnşallah. Buna eminim. Çünkü partiniz ne kadar güçlüyse sizler de o kadar kendinizi güvenli hissedeceksiniz. Yeniden soruyorum. Bu uzun yolda gururlu, ümit içinde beraber mi yürüyoruz? Beraber yürüyorsak sizin kurbanınız olayım canım ciğerim kardeşlerim. Sağ olun. Абе, за живота не знам, но Лютви Местан и хората му жертват закона. И то не един път. Жертви в името на изборния резултат се правят и в село Подкова, област Кърджали. Датата е 29 септември. Şu anda o bizim demokratik Bulgaristan dediğimiz ülkede halen Burgaz Camisi'ne kavuşamıyor. Halen Sofya 2. Camisi'ne kavuşamıyor. Halen Gote Delchev Camisi'ne kavuşamıyor. Aynı zamanda da Leningrad Camisi minaresine kavuşamıyor. Ondan dolayı hak ve özgürlükleri destekleyin diyoruz. Hak ve özgürlükler istediğinizi destekleyecek de ondan. Aşk olsun. Da. Maşallah Zoe, kampanya çok güzel. Çok güzel. Koca kampания, брач. Проблеми, скъпи приятели, като цяло няма. Не. Единственият проблем, той е единствен проблем, че в предизборната кампания това е незаконно. Това е незначителен проблем. Ама това не е всичко. В колко още ситуации беше нарушен закона веднага след нашия Коджа рекламар? След рекламите! Продължаваме да броим нарушенията на изборния кодекс. На една от партиите събрала най-много гласове на изборите. Да видим. Çünkü eğer ben bu kutsal yerde ana dilimde konuşmuyorsam sizlerle benden parti lideri olmaz. Ben bu sorumluluğu yükleniyorum ve bu yükü taşıyacağım. Hiç kimseyi korkutmak istemiyorum. Avrupa standartlarına uygun haklarımızı istiyoruz.
Gerekiyorsa açtım davayı Strasbourg'a götüreceğim. Dava açacağım. Mestan Bulgaristan Cumhuriyeti'ne karşı. Ama vatanını sevmediğinden değil. Vatanın adına. Çünkü bu vatan tam Avrupa ülkesi olması istiyorsa hüküm genel başkanına niçin ana dilinde konuşuyor diye ceza yapmaması lazım. Истината е следната. На лице е системна агитация на чужд език, което е нарушение на закона, без значение дали предизборните мероприятия са в България или в чужбина. 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. Beraber yürüyorsak sizin kurbanınız olayım canım ciğerim kardeşlerim. Sağ olun bana. Освен всичко, се натъкнахме на печатни агитационни материали на ДПС. Отново на турски. ЦИК вече глоби няколко кандидат-депутати от ДПС за агитация на чужд език, сред които и Йордан Цонев. Но ние призоваваме абсолютно всеки нарушил закона да понесе своята отговорност. И за финал, кадри от 13 септември, заснети от наш екип, на предизборен митинг на ДПС в Бяла Слатина. Партийният лидер и свитата му акостират под звуците на Тих бял Дунав. Маршът на Ботевата чета постепенно преминава в свободна интерпретация на оркестъра с подчертано ориенталски мотиви. След всичко, което видяхме и чухме, няма как да не повярваме на думите на господин Лютви Местан. Няма да се уморим да работим единствено за българския национален интерес. Хайде бе! Защото сме най-българската партия в България. Скъпи приятели, ние нямаме абсолютно нищо против българите с различна вяра, етнос и език. Те са наши сънародници и братя. Те имат рождено право да говорят майчиния си език. Проблемът тук е обаче, че политиците, които ускуват закони, после сами не ги спазват. Независимо дали агитират на език различен от българския, купуват гласове или блокират свободното преминаване през границата. Евентуално! Скъпи приятели, това беше всичко за нас, от нас за тази вечер. Евентуално, нали? Евентуално поздравяваме нашия оператор Андрей Григоров в случай рождения му ден. Ама евентуално! Ай, спито! Андро, дай ми близък! Да си ли жив и здрав, чакайте целунем. Си много симпатично момче. Да си жив и здрав. Жив и здрав да си. Останете с програмата на Нова телевизия и танца на прекрасните Вики, Ками и Пепи. Till you came around, I had my feet on the ground. Just an ordinary day. Till you came around, and now my life's upside down. And it's all because I heard you say. And it's all because I heard you say. And it's all because I walked your